Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен, Николай Тончев, в студио Нитон. Казвам добре дошъл на моя приятел Христо Дамянов. Добре, заварил. Благодаря ти, че съгласи да дойдеш. Да, нищо. За мен е удоволствие. И за мен е удоволствие голямо. Преди да започнем, искам да ти споделя какъв съвет ми даде един мой друг приятел, много голям. Казва, когато искаш, казва съвет от някой за бизнес, за пари, казва, непременно трябва да е богат човек. Когато казва, искаш съвет, казва за някакъв духовен проблем, казва нещо. Вика, трябва да е, вика, духовен човек. И казва, никога не взимай съвет за здраве от болен човек. Уважаеми зрители, кой е Христо Дамянов? Това е човек, който управлява имоти за над, мога да го кажа, нали? За над 50 милиона лева или евро, не знам, лева вероятно. Човек, който издаде тази книга, купи, реновира и дай под найем, рефинансира и повтори. Уникална книга на пазара. Можете да купите само от него. Дай да кажем откъде може да се купи. От нашия сайт bulgarkapital.com. bulgarkapital.com. Оттам може да се купи тази книга. Само оттам. Ако някой иска, има желание да се занимава с имоти, с, с инвестиция, с така, каквото и да е. А това е правилната книга и това е правилният човек за съвети. Той е в YouTube, имаш канал. Да. Как се казва? Българ Капитал. Българ Капитал. Може да гледате там неговите подкасти, неговите съвети. Въобще той много подробно обяснява всичко в книгата. Така че това е книгата за тези, които се интересуват да инвестирате, да се замасят такъв бизнес. Сега, що в студио Нитон кана такъв човек? Аде. Заглавието на това предаване реших да бъде парите господар или служител. Взех ти го от твоята книга. Да. Шеста глава, така започва. Парите господар или нарочно ли шеста служител? Точно глава или... ти ще кажеш. Ти ще кажеш, аз само цитирам, нали? Книгата е доста интересна за хора, които се занимават с такъв тип инвестиране. Защо шеста глава не знам, но това много ми харесва, защото там точно това се обяснява, че парите могат да бъдат господар, жесток, но могат да бъдат и послушен служител. Да. Каква е рецептата? Да бъдеш парите да работят за теб, а не ти за парите. Ами, по-скоро умствена настройка и начин на възприятие на нещата. Много хора работят и те са роби на собственици пари. Не казвам, че не съм. Не казвам, че не съм роб финансов. Така съм се родил. Един ден трябва да се измъкнем. Преди години, когато работех усилено в най-различни бизнеси, трупах богатство, просто за да има, незнайно защо, по него време. И аз бях, нали, абсолютен, парите ми бяха абсолютен господар. С времето, когато малко отлепиш от дъното, когато мога да си покриеш битовите разходи, които са, нали, за храна, вода, ток, нали, подслон, дрехи, съвсем елементарните разходи, които са необходими на всеки един човек в момента в цял свят, в него време нагоре всичко вече можеш да почнеш да разсъждаваш и е задължително за какво си тези пари, за какво ги вадиш, какво искаш да постигнеш с тях, каква цел. Иначе се превръщаш и си останеш винаги. Ти ще си слугата на парите, а не парите са твои слуги. Парите, когато в тая книга много добре е обяснено как парите да работят за тебе, специално в имотите, но те са си приложими тези съвети са приложими във всички други, нали, бизнеси и всякакъв вид инвестиции. Когато ти направиш парите да работят за тебе, поне на едно ниво се откъсваш от робството, от финансовото. Сега, от робството на съзнанието не обещаваме, че някой може да се откъсне да. С тази книга, но от финансовото робство, в което финансовата матрица, която е създадена в този свят, тази книга има формула, по която, нали, тя е така е, стратегията БРР, така
тя е абревиатурата. С тази стратегия може да се измъкне човек от финансовото робство, да се покрие битовите нужди, да се чувства свободен, вече, нали, да прави неща с тези пари, които му остават горницата, вече някакви смислени неща да прави с тях, а не само да продължава да трупа и да си дига стандарта, защото, нали, обикновено това се случва. Колкото, нали, повече вади един човек, бизнесмените днешните виждаме, нали, това в какво са превърнали. Нали, те несъзнателно сами се стават постоянно слуги на парите, защото постоянно се дигат стандарта. Нали, спечелва, спечелва, купува огромни имоти, които поддръжката той не ги смята, те са 3, 5, 10 хиляди на месец, не зависи колко охрани имаш, какви неща. 3, 5, 10, 20 хиляди на месец, колите почва да ти струват и те 3, 5, 10, 20, 50 на месец. И любовници и така нататък, нали? Неща, които не би трябвало в твоето студио да се говорят. Да, защото свобода. Но... свобода на духа е. Свободата, Санчо. Свобода на духа, ама ти се ставаш слуга на, да, на парите. Не? Те ти стават господар. Ти се задължаваш да вадиш все повече и повече, за да мога да поддържаш този стандарт на живот. Скъпите ресторанти, скъпите, не знам, всичко останало в тази прослойка. Това може много лесно да се забележи, между другото, при хората на свободна професия. Адвокати, доктори, е такъв вид хора, които печелят в момента доста над средното ниво. И ние може да забележим, че тия хора посещават, нали, такъв вид ресторанти, с такъв вид коли се движат, с... сами се стават роби на... на парите. Вместо да продължат да имат ниски разходи, купуват или строят къщи, които те не могат даже да сметнат поддръжката. Ако прочитат тая книга, поне това ще разберат колко им струва поддръжката на месец. И ще знаят, че тая къща примерно им струва 3000 на месец. Тия същи хора, те си представят как ще купят някой ден някакви имоти, ще взимат 5000 на месец и мислят, че се оправят. С 5000 няма да се оправят никога, защото собственият ми дом струва 3000, колите им, ресторантите им, всичко останало, им струва 15-20 на месец, колкото в момента харчат. Нали, между 10 и 20 хиляди, в момента цяла Европа е горе-долу, нали, това е един нормален, нали, за един нормален средностатистически живот в Европа, с по-високия стандарт на този, който е средния на докторите и на адвокатите, те масово се забиват там и приходите са им точно колкото са им разходите. Да. Даже често разходите им подминават. И, и това нещо, те сами се стават роби на, на парите за цял живот. Те никога не могат да се измъкнат от финансовата матрица. И винаги ще останат на това ниво, в материализма, без никога да могат да се обърнат към никаква духовна същност на нещата. Никога няма да могат да се замислят, никога няма да им е спокойно да се разходят в гората, никога няма да могат да посетят Асенова крепост, която е тук близо, нали? Да, да. И да я усетят. Защото не само да отидеш да погледнеш, да я снимаш, да се пуснеш във Фейсбук и да заминеш. Нали, това са места, които трябва малко да останеш насаме със себе си, да се замислиш кой си, защо си, откъде си, за какво си дошъл тук и за какво се бориш, нали? Какво ще постигнеш, какво ще оставиш след себе си. Нали, това са въпроси, които можеш да се замислиш само когато се измъкна от финансовото робство. Това прави тая книга. Измъква човека от финансовото робство. Другия въпрос е дали човека ще иска. Много рядко, това аз не че познавам много милионерите, но много рядко чувам някой човек с финансови възможности, така да го кажа, като теб, да разсъждава и да казва гласно това, което ти казваш. Ами, много хора предпочитат да оставят голямата част от обществото в заблуда, съзнателно и несъзнателно, нали, не всички са нарочно да го правят. Първо, една част от тях не искат изобщо никога да кажат на хората, че има възможност да се измъкнат от финансовото робство. Стига де. И, бе, аз лично имам няколко човека, са ме питали, мене, що го казваш? Това нещо. Що трябва да правиш хората богати? Да. Защо го обясняваш как се прави? Аз лично имам няколко човека, в момента се сещам тяхните имена и точно как са ми го казали. Това за съзнателно. Съзнателно не искат някой да дърпа. Напред, като казвам дърпа напред, нали, кой както го възприема, защото това е субективно. Добре, това какво е? Егоизъм? Ми не знам какво. Някаква... власт? Да, власт, нещо. Жажда за власт може да е. Защото когато ти имаш 2 милиона, примерно, пък
Другите нямат, не. Те са ти подчинени, ти ги държиш, нали? И ти си повече, има статус в обществото. Се чувстваш по... Да, в един момент всички, ако имат, ти си просто пак си същите, дали същия си. И тези хора може би се възприемат, че са нещо повече, нали, като имат 2 милиона. Всъщност, в повечето случаи са по-зле от... са по-не са хора, отколкото хората, които нямат. И това много често може да се забележи. То се е съвсем нормално. Али, колко хората, които дърпат в материалния свят, те по-не са хора от хората, които нямат възможност. Много често може да забележи. А другите пък не съзнателно. Аз съм го забелязал, обаче, ако го кажа, тълкуването ти така говориш, защото нямаш пари, нали? Не си богат. Нали? Но това да го кажеш ти, вече прави впечатление. Смисъл... Да, така, и аз така мисля, че. Но... Но не мога да го заявя така, така директно като те. Първо не съм съгласен, че ти не можеш да го казваш. Не. Можеш да го кажеш. Не. И както искаш да го кажеш. И ако някой иска да му доказваш, че си милионер, ще го докажем спокойно. Ако има Христо, такава кажи претензия. За тази стратегия БРР. Да. Не знам ли първо го каза. Да. Малко ми звучи, сега, често ти казвам, така леко американски, да, напудрено. Да, то е американско. Напудрено малко и малко, да. Като че ли... Как да кажем? Добре, не, това не е българско, българско знание. Деца не го откраднали, сега не го връщат. Е, това ми хареса. Гледах... Гледах професор Тимен Тимнев при тебе. Да. И той има една книга, която да. Се казва... Confessiones. Confessiones, да. Да. Как беше? Битката за... Ох, чак, че аз се забравих. Бунта на бездарници. Бунта на бездарници, точно така. Да. А първото беше лингвистично лицемерие. Лицемерие, да. Ми да кажем, че американците са лингвистични лицемери. И нали, той професора много добре го обясни, че всъщност всяка информация е част от общото, а част от общото сме и ние, българите. И аз самия, нали, той каза тогава себе си. И той самия е част от общото. Така че този, дето го казва автора, взима части от него, защото да, и той е част от това цялото. Съответно, българска работа си е наша. Това е предаване, тема. Което водих, което се включи за един час, може би 3-4 минути сигурно. Ими аз разбрах около 5% от всичко. Уникален което човек, аз ти бая се разбрах, аз по-малко разбрах. Два пъти го гледах. Но се възхищавам на такива българи. Наистина се възхищавам. Еми все пак той е много в... Той е уникален. Сега първо българ. Място ли има или второ? Или... Не знам. Двамата са на първо, аз не такива разбрах. Такива фантастични неща ми е разказвал. Книгата е номинирана за Нобел награда. Невероятен човек. Просто ево, както де. Да. Такива неща ми е разказвал. Че... Човек, който трябва да го гледам още 20-30 пъти, че да фана малко повечко. Да стигна до 8-10%. Това са хора, които ще бъдат евентуално разбрани след 50-100 години, може би, не знам. Евентуално. Да, друго ниво на съзнание. Друго ниво на съзнание, да. И... Той ми разкажеш срещи Стивън Хокинг, извине, да. Отклонявай се малко, но ти го спомена. Казах му тогава, че това е как си, че времето може и вертикално, не е само линиално. Така и така, и той спори, и се скарахме, но той после разбра, че съм прав. Викам, ти за кой говориш? За Стивън Хокинг, вика, ние бяхме приятели. Да. И аз... Какво да кажеш след такъв... Ами, да се надяваме да, във времето да разберем малко повече от това, което обяснява професора. Така, отклоних се малко. Стратегията БРР. Да. Има ли някаква гаранция за успех на българина, ако ползва това, което ти си написал тук? Гаранцията е... Франция. Или има гаранция. Да. Или зависи от човек. Извиняваш, така се гаранциите да, там, нали, имат едно нещо, дете сигурно. Две неща казват са сигурни. Не съм сигурен кое е сигурно и кое е несигурно. Пропусти го това. И книгата е същата. Да, разбрах. Не може, нищо не е сигурно. Риск има. Във всяко нещо има риск. Дори да отидеш да купиш книгата, мога да блъсни кола по пътя. Да, прав. Пресечеш улицата да вземеш теконта. Прав си. Или от спизи, по който пратим. Да. Сигурност няма. Стратегията е добра. Това правят 95% от инвеститорите в недвижими имоти, големите инвеститори, тежките инвеститори в недвижими имоти, това правят. На световен мащаб. Не говорим за Америка, България или
която ще държава да е в света. Това по този начин се прави. А вече спецификата на самия индивидуален инвеститор, на самия индивидуален пазар, вече определят останалите 5%, айде да кажем до 10% максимум. Но в основата е това. Отдаване под наем, финансиране, покупка на нови имоти и така. Не, сега, кой в какво състояние ще ги вземе, както самия автор е описал тук, Дейвид Гри, той предпочита имоти в отвратително състояние, такъв е превода на български, да ги реновира, за да може да направи по-голяма разлика, по-голяма стойност, за да е сигурен, че 100% ще ги финансира, след като ги придоби и даде под наем, за да може 100% да ги финансира. Не е задължително да са в отвратително състояние, може и по-хубави имоти, с по-малко ремонти, готови отдадени под наем, така нататък. Стратегии, те са описани вътре и разнообразия са дадени сравнения. Да, много подробно, между другото. Да. Изключително подробно. Тя си е като, ето тук имаш библии. Да. Това е на имотите библия, тази книга, поне в момента в света най-добра. Ако искате наръчник за инвестиране в недвижими имоти, прочетете тази книга. И това оказва, кой беше някой си? Автора Дейвид Грин, да. Може би. И Рок знам. Томас. А, някой. Да. Хвали няма него, случай, да. Да. Ми така е, наистина. Ние работим по тази книга, дори преди да я издадем, преди да излезе тази книга. Аз в България работя по тази стратегия. Абсолютно също, каквото го пише вътре, съм го правил години преди да излезе тази книга. Били, сега дано да не ми е смешен въпрос. Така че няма кой да днеска мене да ми каже, не работи тази стратегия в България. Като ти си е работил... Защото аз съм е работил преди да излезе книгата. Да, да, да. Също съм го правил преди да излезе тази книга. Би ли споделил накратко, въпреки че в Америка може... да излезе, извинявам се, не в България. Изобщо да преди да бъде написана книгата. Нали, това не е нещо ново. Това е от 200 години, но и също. Просто Дейвид Грин много добре я структурира, много добре обясни стратегията. И той дари тази абревиатура, тя между другото не е негова, е на партньора му. Той му е казал, не така се казва книгата. Бър. Какво значи това? Еми на английски. Това buy, rent, rehab. Нали, да. Купи, реновирай, дай по най-рефа си, повтори. Да, и това е събрано първите букви, абревиатурата. Обаче то стана такова, в света стана нарицателно. Нали? Да. Сега ако ме пита някой, примерно англичанин, какво правиш с имоти? Като му кажа, бър, прави. То ме ясно. Ясно му е вече точно какво прави. Да. Няма повече въпроси. И на мене, съответно, и на мене ще бе ясно, той точно какво прави. Като ми каже, че прави това. Пак да те помоля. Би ли го казал за нашите зрители? Да. Какво значи това бър? На практика отивам, какво правя сега? Аз намирам един апартамент ефтино. Да. От комшийката, примерно. Да. Виждам, че го продава ефтино. Точно така. Аз имам заплата 1000 лева, примерно, или 2000, няма значение. И какво правя сега? Искам да спечеля повече пари. Обаче не съм я купил още книгата. Ако не си е купил книгата... Нищо не прави. Нищо, да. Нищо не прави. Купи книгата, прочети я. Тя струва 40 лева. Да. И ще отнеме една седмица или две седмици, за да видиш кой колко бързо чете. На някои хора ще им отнеме 3 часа. Стига ви. Да я прочитат. Този, който бързо чете, ще му отнеме малко време. Тук има неща, които аз въобще... Нищо не, ще фаниш основата. А не е задължително. Либо речи инфлационен хедж. За инфлационен хедж. В смисъл има неща, които... Не е задължително тези работи. Да. Да, в детайли да влезеш на всеки един... В същото време една история за един рибар, който много ми хареса. Искам да е... Ще поразхода малко и с нея, защото е много така житейски полезно. Първо, да, книгата отнема... Нали, на този човек ще му струва 40 лева и ще му струва една или две седмици, колкото му е необходимо да я прочете тази книга. В същото време търсенето на един имот за покупка отнема много повече време. Погледи, сметки в къщи, разправи с родата, приятели съвети, нали, набира. Ти почна да ми обясняваш какво да правя, като намира изгодния апартамент от комшик. Какво да правя сега? Да. Почват съветите, след почват... като сме прочели книгата, вече знаем какво става. Купуваме имота, ремонтираме го, даваме го под наем, със собствени пари, тук е описано да се направи, не е задължително, но да кажем по стратегията както е, със собствени пари го купуваме, ремонтираме го, даваме го под наем, отиваме в банката и искаме всички пари, които сме ги изхарчили, ги искаме в кредита.
Взимаме си нашите пари в банковата сметка с цел на кредита купим нов имот. И го повтаряш. И правиш също, да, като първият имот след всички разходи, както е описано са сметнат, сам се изплаща себе си, остават не евентуално 50, 100, 200 лева на месец, може и да сме 0 на 0, може дори да влезем на малък минус, не е проблем. Въпросът е колко главница изплащаме, нали? Колко част от кредита изплащаме на месец. Това е много важно число. И купуваме нови имот, също и са сини и същи пари, примерно за 5 години. В зависимост от скоростта, кой колко бързо го прави това нещо, ако ги има парите, да кажем, 200 000 лева, след 5 години той ще има 5 имота за 1 милион лева финансиране на 100%, 1 милион лева кредит ще има, плюс неговите 200 ще си бъдат в банковата сметка и тия имоти се работят сами, се изплащат. Так, това е описано в книгата, като това може да се комбинира и с другите стратегии, нали, да се купи с кредит и така нататък, просто забавя. Нали? Когато се използват други стратегии, просто забавя тази. Така. Тук обаче, нали, е важно да споменем, че всеки предварително трябва да си направи своя лична стратегия на базата на тази или на други стратегии, вътре са описани и други стратегии. Вече всеки трябва лично да си направи за себе си стратегия лична, той докъде иска да стигне, за какво са му тези пари, защото американците, нали, те не са от духовната страна нещата, от материалната. Те ще му обясняват да кара ламборджините и така нататък, да трупа съндъци с пари. Да, да, да. Така, не глупости. Не, тук не е описано, но общо взето това обясняват американците. Нали? Да. И филмите им, и книгите им. Обясняват да стане свръхбогат, не знаем защо. Да. Нали? Просто за да трупаш едни съндъци, да ги напълниш с пари и да ги натъпчеш колкото можеш. Нали? То човек обаче, като един българин, който ще нагледа сега на български език, да, трябва той хубаво да се направи за себе си стратегия. Първо, той докъде иска да стигне, иска ли да мини през това нещо, защото има си риск. Нали? Този 1 милион може да се окаже, че утре вноската му е много голяма, лихвите ще растат, така нататък. И ако иска да направи 50 имота, може да ги направи, но вече му са необходими най-различни системи, които също вътре са описани много добре. И съветвам всички хора, хубаво да четат, нали, системите, които са по, нали, както във всеки един бизнес, ето ти си в печатарския бизнес, нали, трябва да имаш машини, трябва да имаш хора по тая част, по поддръжката, по рекламата, по продажбите и така нататък, нали, счетоводство, адвокати, всички видови, нали, системи, тук също, нали, в имотите, е също, нали, трябва да имаш хора, администрация, управление на имоти и така нататък. Тъй че, нали, този човек трябва хубаво да прецени за себе си докъде иска да стигне. Защото имам, нали, хора познати, които тръгват, стартират, надъхват се, искат да правят огромни неща, в същото време, нали, не са подготвени за тази тежест да я носят. Нали, кредити от милиони, нали, не се носят толкова лесно. Нали, това притеснение, това действие, цялото, нали, трябва да имаш и... Значи, слушам те, и ако не те познавах, щях да си казвам, защото, не, аз, много хора говорят така, в смисъл, не точно това, което казваш ти, но говорят с такава лекота за милиони. Това обикновено са хора, които ги нямат тези милиони. Слушам те и ти се възхищавам, защото знам, че това, което говориш, ти си го преживял, ти го преживяваш, ти го живееш в момента. Тоест ти на практика действаш по този начин. Но си мисля следното, един от проблемите в тази стратегия, която аз тук не го намерих, той емоционалния момент. Типично, той не е български, ти казваш, че той е американски също. Нали, ще ти споделя нещо. Купих си апартамент преди 20 години на кредит. Да. Не вярвах, че ме дадат кредит. Наистина не вярвах, защото това няма да обяснявам подробности, но намерих един мой приятел от детските години, който е шеф на една банка, така, той ми помогна. Така. И стигнах до момента, в който, нали, след много ходения, папки, такива оценители, така,
вече казаха, добре, одобрен сте, понеделник елате да ви дадем парите, нали, или там да ви преведат или така. И аз казах, окей, искам кешово толкова така. Аз до последно не вярвах, разбираш ли? Карах едно тико. И отивам в банката, нали, в уречения ден, одобрен с кредита. И ми изсипаха някакви 70 хиляди евро, 50 хиляди кешово, нали. Защото ме ми трябваха, защото там купувах по данъчна оценка или кой, някакви такива истории. Но искам да ти кажа друго. Момента, в който на гишето получих 50-60 или забрах колко хиляди евро. Слоих си ги в джоба, качих се в тикото и сега не мога да осъзная какво става сега в момента, разбираш ли? Как така се случи това нещо? Там е първият сблъсък с такава сума, нали, която аз получих от въздух. Айде, не от въздух, нали, финансиране от банка. С много голяма лихва беше тогава. Да. Ужасно голяма. Да, 14-16. 14 ми беше. Но плюс 10% имах наказателна за предварително плащане. Да. Нали, няма да обяснявам подробности, защото сега това е много лично такова, но да. Друго искам ти кажа. Изведнъж аз се видях с много пари. Да. За мен това бяха милиони, милиарди, нали? Да. И си казвам, бре, сега с тези пари мога да си купа това, мога да си купа това, мога да си купа това, нали, мога това да си купа, но... Има го този момент на, как да кажа, съблазняването на... Да, точно така. Който е много опасен. Ами ние можем да го... Слава Богу, благодарение на хората покрай мен, може би на мой дядо, който почина преди няколко години, една стотинка не съм похарчил за нищо странично, разбираш ли? Да, не са подхлъзна. Не са подхлъзна. Да, това можем да го видим. Но е голям проблем и може би трябва да го споменем това. Оттам идват те много скъпите коли, оттам идват скъпите демонстрации, да. Оттам идва изпростяването, защото ти изведнъж абе, това не е за всеки, бе. Айде така да го кажа. Значи, това, което кажеш, можем да го видим. Ето масово строители. Строят една сграда, 1000-2000 квадрата. Печалбата не отговаря изобщо на автомобила му, който кара. Нали? А това са първите пари на зелено деца, взети от... за строежа. Нали, първата моралата е от изкупя едно ново BMW или едно ново Audi. Име. Или Мерцедес, да не се обиди някой. Да. Ими. Ето ти казваш, с тикото отивам да купувам апартамент. Това е инвестиционно мислене. И между другото карах още 10 години. Ами. Обаче си платих апартамента за... Само, че някои хора предпочитат първо да карат BMW-то, после да правят инвестиции, да купуват какво ще да и така нататък. Първата е мрал, тия пари да отидат да ги изхарчат за автомобили. О, я го виж наше. Много е важно да дадеш съвет на тези хора, млади хора, главно. Пък и не само млади. Които са облъчени от тази, не знам как да нареча. Между другото, Тимен Тимев, знаеш какво да му използваш и за фейсбуците, и за те дигитални, казва, това е една ексибиционистична говорилния. И аз сега ми трябваше малко време да осъзнае какво значи това, нали? Осъзна горе-долу, нали, че нали, желанието си да се покажеш, нали, и дрънкаш, нали, и се показваш и, лайк, и те лайкват, и ти се кефиш, и вече, ай, къде си, какво си. Това нещо изиграва много лошо сега на... Гледах, аз пък един друг така сериозен ум за мен, той пък беше казал, че е една скрита интимност за тези всичките социални мрежи. Те много вредят. И заради тях имаш желание да се покажеш. Сега не можеш да си покажеш ефтината кола, да си покажеш старата. Защото веднага са почвали. Не може да си покажеш колата просто. Може да си покажеш друго. Не, знаеш ли какво мисля аз? Това зависи от средата, в която се движиш. А ако твоята среда е такава, която ще ти говори, ще ти натяква, абе, как е, ти какъв милион днес си, гледай каква кола караш, вземи си, смени това, това, това. И теб това ти влияе, ами смени си средата, бе. Да, в една адвокатска среда, моля влезеш той тук сега. Мога. Какъв адвокат си? Знаеш, знаеш ли, че със заместник кмета на Пловдив съм го карал до София с това тико? Ама, човека няма проблем с това и ти нямаш проблем с това. Нямаше, да, наистина нямаш. И не само, други хора съм карал. Сега, искам да дам съвета, който ти ми поиска. Посъветвай и хора. Първо съвета ми е, когато един човек започне да печели малко повече пари, било то през инвестиции в имоти или в какво ще да е изобщо, какъвто ще да е бизнес,
да не дига стандарта на живота си, а да продължава да реинвестира средствата до момента, в който личните му разходи са малък процент от приходите му месечните. А свободен, свободен ще бъде тогава, когато пасивно идват при него разходите, които са му необходими за живота. А не от бизнеса, от ежедневните му действия. Защото ежедневните действия утре щупиш крака и няма да ги има. Примерно, или си удариш главата. Много ти благодаря. Това е много полезно, много практично, много ценно. Уважаеми зрители, запомнете го, обърнете внимание. Това не е лесно да се управляват много пари. Не можеш да дигаш, е просто е така. Разход. Много примери мога да дам за мои познати, близки приятели, които заради тази работа се провалиха. Абсолютно, те примери са насякъде пред нас и ще продължава да бъдат и при съседа, и в семействата ни, насякъде. Това нещо е, за съжаление, всеки иска бързо, нали, да се случи нещата, бързо да кара S-класата, бързо да има огромните вили, бързо да има на момента, на момента. За къде бързаме, не знам. И сами се го правим това тегло на себе си. Защото ти сам се задължаваш да вадиш в следващите месеци с действията си пари. И ето, банките го знаят това нещо. Ти 30 години отиваш, подписваш кредит, примерно, с 1000 лева заплата. Взимаш кредит, който е за потребление. Ще плащаш 10 години, примерно, да кажем един потребителски, ще плащаш 500 лева или 400 лева на месец, да си изплащаш телевизора, дивана и там ери с какво се още. Как да стане? 10 години. 10 обаче години на теб ти са говори, ти такъв телевизор гледаш, вземи си един голям телевизор, сега съм по 2000 лева. Ти ще кажа, да, бе, може да се изплащаш. Тоя диван, как може сега, вземи си нов диван, де? Така и ти подписваш 10 години, че няма да се подхлъзнеш на плочките в банята, че няма шефа ти да дойде нещо да е мръднал един ден, ти подписваш, че шефа ти няма да уволни. Не става. Няма как просто. И оттам. Тези пари, ако са и за инвестиция, да, няма никакви проблеми. Колко печелиш в момента, няма никакви грижи. Инвестицията, като ги покрива, като се инвестираме по правилен начин. Кого ти пука дали те уволнил шефа ти или не те уволнил, където се плаща от друго място? Как да се инвестира по правилен начин? Казваш по правилен начин. Еми, умно. Умно, да. Настройка на ума е. По-скоро е настройка на самия себе си. А не толкова с някаква тайна формула и така нататък. Значи, защото тая стратегия много хора ще я видят, много хора ще я прочитат. Те, една част от тях, нали, имам, нали, немалко хора, които се допитват до мене постоянно, иска да я изфорсират по някакъв начин. По-бързо, по-бързо. Днеска всичко да се случи, да вземат още отгоре, нали, нови пари и така нататък. За какво? Нали? За да се покажем веднага. Нали? Ето един пример. Нали? Тая книга е един пример. Има много книги, които са за финансова грамотност. Да. Има много места, на които може да се научиш по правилен начин да инвестираш. Обаче, ти като нямаш настройката на ума, ти търсиш далаверата в книгата. Ти не търсиш самата стратегия. Хубаво да разбереш, хубаво смисъла, защо. Ето най-богатия човек във Вавилон, примерно, нали, там обяснява, много дребна, проста книжка, с семи елементарен език написана. Но голяма част от хората търсят далаверата, търсят къде, нали, нещо, сега, нали. Ма що е така, защото само това не се говори. Само това гледаме, само това не се втълпява. Така е, втълпява не са, че ние трябва да имаме яхта, имение, да, любовници, така и ние там силикони, прашки, ние шампанското да заливаме, нали. Втълпяване са, че това е някакъв смисъл на живота, едва ли не, и там ще бъдеш щастлив. Не, напротив, ти ще бъдеш най-нещастният човек, когато си до там точно. Когато си достигнал до това ниво, на това да разчиташ, ти вече си най-нещастният човек на планетата. Моят приятел Христо Димитров, ансамбъл Българи. Да. Благодаря на който аз почвам да занимавам с книги, с реклама и така нататък, преди 25 години. Той скоро представяхме книгата, неговата, която написа. Имаме. Теория за алтернативата загуба. И той каза така, ако някой ви каже, че парите ще ви направят щастливи, означава, че този някой
няма пари. Да, и не знае. Също, което ти казваш, само че да. Не по други думи. Много хубаво е казал, да. Имаме неговата книга, лично от него съм я купувал, да. В НДК. Да. Много, така, много полезни съвети, благодаря ти, защото много си мислих как да говорим за пари, нали, защото нали, аз тук се стрема да някаква друга насока да давам. Ти продаваш ли тази книга? Коя? Неговата. Подаряваме. Подаряваш? Да. Само той продава. Ага. Мога ти подаря малко. Аз съм си откраднал малко, нали, с негово знание. Имаме, нека да си я купи, който иска. Не, мога ти подаря. Мога ти подаря. Аз подарявам, но мой приятел я подарявам. Но само той продава. Аз не никъде подарявам. Аз не подарявам. Между другото... Аз подарявам. На тебе... Ти ми подари. На тебе съм тя подарил, защото... Що? Ми каза, че ме поканиш в студиото на гости. А, заради това ли? Да, и тя подари, защото да я прочетеш, да се каже. Между другото, аз се... Сега трябва първо да си я купиш книгата. Аз се надрасках вече. Да, много хубаво. Аз тя подарих, защото... Аз подарявам книги много. Защото да си в час, нали, горе долу, какво ще говорим, ама сега не е да те накарам да си я купиш, малко удобно ми стана. А, глупости. Иначе дори на майка ми не съм я подарил. Тя ме пита, аз си казах, няма да ти дам, се поръча от сайта ни и това е. Стига де. Сериозно? Мисля, един човек, аз съм ми подарял, нали, при 15 години една книга, тя не е прочела още. Като я прочела, най тогава ще подаря следващата. Ти си сърдите. Да, ми 15 години минаха. И може па да не е интересно, какво се сърдиш? И за какво подарявам пък аз? От я знам на кой клуб му е интересно. Еми ти... Мисля, добре, извиней. Книгата, като не си платил, не си оценил, значи ти не оценяваш и така нататък. Разбирам какво ми кажеш. Аз съм на същото мнение, че знанието не е за всеки, то трябва да се цени. Съгласен съм. Трябва сам да го търсиш, сам съгласен да искаш, съгласен да си платиш за тая работа. Обаче има един момент на... Каква дума да използвам? На просвещение. Да. Разбираш ли? Много дума. А Раковски го подарихме с помощта на един друг бизнесмен, да. На всички читалища. С тебе говорим да направим също нещо с друга книга. Няма казваме коя е сега тук, защото още нали, да ни вземат идеята някой. Да. По същия начин да подаряваме книги. Да. Значи това е вид просвета, просвещение. Да. Тези хора обаче... Сега дали всеки ще я прочете? На тях не им трябва да инвестират в имоти знания. Е, да, съгласен съм. Имаш преди, че тук е много специфично. Да. Разбрах. Сега разбрах. Разбрахте, извинявай. Книгата на Раковски с удоволствие аз съм я подарял на много разбрахте, хора. Разбрахте. Аз съм купих малко повече бройки, не помня колко. Аз съм подарял. Книгата на Раковски е супер за подарък. Да. Много е хубава тази книга. Тази не е за подарък, съгласен съм. Тази книга трябва просто да е... Тези книги, Библията, Славейковата... Това е Българица в основата на човешката цивилизация. Да. Книга, която сега е момента да ти благодаря. Ти ми помогна и за тази книга. Айде, сега е момента, сега ще го таковаме. Само не оставаш, аз не оставам, че камера е статична. Сега, уважаеми зрители, как да го кажем? Раковски е казал, че е твое това, което си дал. Между другото, това е невероятно. Невероятно твърдение. Искам да ти благодаря сега в ефир за това, което направи тогава за тази книга за нас. Пък и не само за ти, много неща си ни помага. И за златната книга на Ботов, която направихме с Иван Трънев. Та, от името на студио Нитон, от името на Иван Трънев, лично, съжалявам, че не е тук, ама ти не сказа, че дойдеш. Па той се изнася някаква лекция някъде. И от мое име искаме да ти подарим тази благодарствена грамота, която ти не си виждал на живо. Ето на Христо Дамянов. Дай да я проща. Управител на фирма Българ Капитал за изключителния принос за развитието на истинската българска история и полагане на основите на родовата памет за развитие на културно и историческото наследство на България, устойчивото интегриране, регионално развитие и популяризирането на традициите, историята, културата и постиженията на българските региони и възстановяване на българското лидерско място в европейската култура. Иван Трънев и Николай Тончев от студио Нитон. Благодаря много. Благодарим ти от сърце. Много ти благодарим. Това е нашия, как да кажа... Задължуваш бъде в офиса ми. Където искаш, там ставаш. Ние ти даваме от сърце и ти казваме благодарим. Това е.
Виж какъв печат. Благодаря много. Не си виждал такива грамоти, нали? Не съм виждал такова нещо. Не А4 номинирано. Да. А виж за какво става просто. Да. Но, не съм очаквал. Да. Това го даваме на някой човек, сме ги приготвили и сме ги почнахме да ги даваме. Пак казвам, от името на Иван Тренев и от мое име. Благодаря ви на двамата. За това, което правиш и продължаваш да правиш и така. Не съм очаквал, не го правя за никакви грамоти. Знам, не го правя. Знам. Искам това, което ви правите, да достига до повече хора, да може да се, защото трябва да се финансира по някакъв начин. Да. Благодаря много. Релефни букви. Релефно злато. Злато? Да. Това е злато ли? Не, не е истинско злато. Ами какво злато е? Еми такова топъл печат. Като е истинско. Топъл печат. Браво. Но е релефен. Много, много красиво. Да. Благодаря ти много. Да. Ще ми пасне на офиса. Айде, айде. И така, и тук ще я сложим. Не знам дали се вижда. Ами, пак казвам от сърце, повтарям се, защото го чувствам много така искрено и лично. Благодаря много. Оценяме това, което направи. Да знаеш. И винаги ще го оценяме и аз искаме, ако можем ние да ти бъдем полезни с нещо, въпреки сега ти си човек, който едва ли имаш някакво нужда от нас. Ви сте ми полезни с повече хора, ако освободим в една степен поне съзнанието им тяхното, да разберат, ви работите основно в смисъла на живота. Тези хора с това знание, което ви, тези книги, които ви правите, тези хора с това знание много лесно ще достигнат до въпросите сами на себе, с които трябва да зададат. Защо съм тук? Какво правя? На къде отивам? Няма да станат едни материални свине. Или ще разберат, че те не са родем, не мячи на чини, барсачи на, да не казвам на какво, и берачи на там на някакви истории в Запада. От тези книги те ще разберат, че ние имаме лидерско място в създаването на човешката, както каза професор Ген Сачев, цивилизация, но в момента ние имаме голям принос в културата, в ценностната система, морално-ценностната система на огромна част от света. Ние им влияем, продължаваме да влияем и сме влияли в огромна степен. А днеска тези империи, тези държави, които са по-напред економически от нас, те нас залъгват и искат да ни обяснят, че ние сме просто едни, прости роби, дето трябва да им бачкаме до края на живота си, там да се самоубим даже и да не искаме и пенсия от тях и така нататък. Българите са в основата на човешката цивилизация. Евгений Исачев, професор Евгений Исачев, четвърто допълно решение. Задължително четиво. Това е кутията, нали? Ето е книгата. Аз съм чел вече голяма част от нея. И това е вече аз се чувствам много по-горд, нали? Българин, защото абсолютно. Има по прекрасен начин е обяснено. Много. И аз се чувствам така. Въпреки че тук следа тук, нали, какво се приказва, какво пишат. Ай, македонско било, не знам си какво. Абе, не е така, бе. Знаеш какви документи има и какво нещо е. Има факти, просто които тук, тази книга ще промени в следващите 10-20 години, ще промени съзнанието на огромен брой хора. Не знам дали... И който иска да спори, пречим, нека да спори с професор Евгений Сачев. Абсолютно, не с мен. Абсолютно, да. Аз не мога да се аргументирам, защото те спорят хора, които не са чели книгата. Абсолютно, това е както и за парите, нали? Те ти говорят за милиони, ама... Хора, които я прочитат, те няма, първо няма да... Ще видят фактите, ще видят как е обяснено. А вече ако иска да спорят случайно, вече след това, ако иска да спорят, може да се обърнат към автора. Да. Ако могат да се спорят с него. Христо, парите, господар или служител? Кажи нещо накрая обнадеждаващо. Парите трябва да бъдат служители, тези служители да раждат нови служители, както децата на техните деца и така нататък, и внуците. И както казва Уорън Бъфет в неговия си филм, между другото грешно преведено на български, сложната лихва, той го казва, сложната лихва в достатъчно дълъг период си дава своята дума, то грешно е преведено на български, той го казва,
печалбата от печалбата, нали? Това инвестираме, правим печалба. И от печалбата, не да я изхарчим, а отново се инвестира, тя прави нова печалба. Нали? Тук става слугите на слугите на слугите. В достатъчно дълъг период, те си казват тежката дума и тогава ти си истински свободен. Много ти благодаря. Кането сега за направеното предаване. Благодаря ти за съветите, които ни даде. И ти пожелавам да си успешен и с такова голямо сърце още 100 години. Благодаря и аз. Успехи на тебе и все повече такива нови проекти да правите, които са от световно значение, не само за нас българите. Благодаря ти. Благодаря ти и аз.